Дошли в Градската художествена галерия в Благоевград. Изключително ни е приятно, че сте тук и толкова много хора. Това прави събитието още по-хубаво, а то е хубаво в своята същност. Две очарователни дами, авторки от Югозападния университет, и двете са завършили Югозападния университет, а сега са преподавателки в Югозападния университет, правят една изложба. Казвам и една, макар че това са две самостоятелни изложби в двете зали, но те по някакъв изключително симпатичен начин се допълват и звучат, правят една и съща музика, наистина по един много симпатичен начин. Аз като една говорителка ми се падна честа да кажа няколко думи, защото се познавам с Ани много отдавна и сме приятелки, с Диана също, участваме в съвместни мероприятия и така на мен се падна честа да представя тези две прекрасни авторки. Сега, прави впечатление имената на авторките. Значи Анна е библейско име и какво означава името Анна? Жените, които носят името Анна, държат в ръцете си книгата на живота. Те са емоционални, живи, безкрайно любопитни. Те са издигнати на дребнавостите на ежедневието. Характеристиката на жените с името Анна е: тя наблюдава света.
В потвърждение на това, всъщност, е изложбата «Превърнати форми» в тази зала на Градската галерия. Тя използва внушенията на термина от философията «превърната форма», който всъщност засяга взаимовръзките в устройството и трансформирането на дейността в предмет. Какво означава в полето на изкуството? Това означава трансформирането на дейността в предмет е превръщането на структурата, като е изобразено чрез попълване с друга предметност и заместване с ново отношение. На мене ми звучи много сложно, затова ще го кажа с две думи. Значи, нещо друго, което е друго нещо. Тук го разбрахте, нали? Разбира се, това е представено по един изключително оригинален начин, с един много оригинален подход и внушение. Представените произведения в експозицията «Превърнати форми» на Анна са създадени от материалите полиестър, хартия, плексиглас и метал. Но всъщност отпадъците от найлон, хартиени продукти и метални предмети, които са били използвани в ежедневието, вече са необременени от миналия си живот. Те се променят в нещо напълно индивидуално, реално и обемно. Затова всъщност превърнатата форма е продукт, който прави нещата не само да изглеждат, но и да бъдат различни от първоначалното си състояние. Така, в тази изложба ние ще открием много символи, много знаци, много тълкувания, много загатвания. И Анна всъщност се явява като една магиосница, която сякаш с магическа пръчка превръща кокошки, охлюви и други животни в обекти, поставя въпроси или дава отговори в теми от религията, политиката, социалния живот, човешките взаимоотношения. Така че тази изложба много добре се вижда, че магиосницата Анна владее много добре магията да превръща формите. Имайте го предвид. Анна, А, първата буква в азбуката, след това преминаваме през В, Благоевградската галерия, т.е. минахме В, БВГ, само че в обратна форма, и стигаме до Д. Диана. Името Диана произхожда от древната римска богиня, веднага се сещате на лува, но не знаете, че и на луната. И това име означава божествена. Основните характеристики на дамите, които носят името Диана, са волята, активността, интелигентността и ефективността. Все качества, които откриваме тук, в тази зала. Експозицията на Диана включва творби от различни жанрове, наситена е с богата асоциативна образност, изтънчена живописна култура, сложни фактурни наслоявания и материализации. И всъщност и тук откриваме нова реалност, пречупена през субективните търсения на другата авторка. Част от темите, по които работи, са реализирани в серии от хвърчила, прозорци, пейзажи, все неща като за една богиня на луната. А и тези лунни цветове, които се леят тук в тази зала, сякаш са като отражение на луната в нас. Казах и ефективността, и това ще открием и още в натюрморти, голи тела, абстрактни фигурални и нефигурални композиции, изпълнени чрез маслената техника. И тя като една богиня на луната може да превръща хората в лунатици, докато гледате нейните произведения. Така че бъдете внимателни и с Анна, и с Диана. И вашите аплодисменти за Анна Покровнишка. Нейната експозиция скулптура. И Диана Захариева. И нейната експозиция живопис. С благодарност към Градската художествена галерия, че домакинства на това хубаво събитие и на тези два свята, пресъздадени от Анна и Диана. И благодарим на вас, че сте тук, както казах, да направим това събитие още по-хубаво. Заповядайте на чаша вино, да, преди това. Извинявам се, на целия екип на Градска художествена галерия в Благоевград за предоставената възможност
с Диана да изложиме наши произведения тук, на това място и сега. Искам да благодаря на всички, които ме подкрепиха и останаха съпричастни към моето творчество. И специално, но много специално на Сашо Стоицов, не го виждам, ето го. Това е човека, който успя да се справи с трудната задача да аранжира сложното пространство на скулптурата. Саше, знам, че за тебе разстоянието няма значение, когато става въпрос за изкуство. Много ти благодаря. Благодаря на всички, че сте тук. За ваше здраве, благодаря, че сте тук и ме уважихте. И се радвайте на красотата, която сме създали аз и Ани. Вярвайте!